Здравейте, приятели! Днес ви показвам моите люти чушета Кайен. Много люти. Аз лично не мога да изям дори едно. Така. Има доста. Берекет. Ето тук имам един друг сорт. А това е пименто дел падрон. Преди няколко дни в интернет имахме спор с една жена. Казваше, че от пименто дел падрон нямало люти. Има люти от чушетата дел падрон. Особено когато озреят и станат червени, ето така, са много люти. По принцип ги ядат зелени, пържени, само със сол.